Някаква случайност съм стоял на сцената малко повече от повечето от вас. Ще ви прочета нещо много панкарско. Ами ако изляза от това заведение с теб, и двамата знаем какво ще се случи. Задушавам се. Ами ако не бях женен, ако не се олицетворявах с къща в Симеоново, голяма кола, кредит, бирено шкембе и проблеми с простатата отскоро. Ами ако ти не беше на 17, щеше ли да е по-лесно? Ами ако аз бях на 17, щеше ли да ме харесаш? Тогава бях 40 кила и с зверски пъпки, които разказаха играта на социалния живот. Ами ако сега стана от стола и те заведа на закуска, как ще стигнем до там? Колко пъти ще спираме, за да се натискаме в уличките? Ами ако остана напълно безсилен през младото ти тяло и те предложа да отидем в някой хотел, ти ще се съгласиш ли? Аз забравих какво е някой да те желае. Ти сигурно го изпитваш всеки ден. Не помня какво правих вчера или онзи ден, или денят преди това, защото всичките ми дни са едни и същи. 4 водки тази вечер, чувствам се по-безсилен от дъската за гладене на жена ми. Ами ако ти ми беше жена, щеше ли да ми гладиш ризите след всяко пране? Смееш се. Аз плащам на непозната жена да ми пере чорапите и да ми гледа боксерките. Да ми глади, извинявам се. Забавен съм си. Ами ако ни хареса, ако си запише номера ти и ти се обаря утре по обяд, докато съм на работа, ще вдигнеш ли? Вълнувам се като комплексиран келеш пред шоурум на Дукати, което не знам какво значи. Ами ако ти кажа какво искам да ти направя, ами ако ти разкажа моята история, ще те впечатли ли? Или ще ме съжалиш? Ако ме съжалиш, ще искаш ли да ме видиш пак? Ако се видим пак, ще ти купя ламалета. Лигаво, но ти ще се трогнеш. Ще те вдигам тайно от вас и ще ходим в софийските дупки, за да не ни види никой. Ще се опарваме под масата и ще се натискаме в тоалетната. Трябва да тръгваш? Искаш закуска? Добре. Обещавам да се държа прилично. Смееш се. Thank you.